Здравейте, приятели! Ние сме Master Games и сега ви представяме PlayStation Portable. Това, както виждате, е диска, на който е запаметена FIFA 2014. Това е буксата за зареждане, а това е буксата за USB кабел, която се включва в компютъра. Тук, както виждате, слагам memory картата, а това са различни копчета за бягане и такива неща. Тук, както виждате, аз съм го отворил и сега тук се слага диска и тук му е батерията на PS. Тук е една малка камерка, която вижда диска и играйте на играта тогава. Така се слага диска. И това беше всичко от мен. Абонирайте се към моя канал и дайте повдигнато палче.